Здравейте! Уважаеми зрители, аз съм Стан Димитров и днес ще снимам, както разбрахте от заглавието, видове учители! И така, направо да започваме. Господин, извинете, че те закъснях. Не ми покасяли. Господин, моля да ме извините, ама се забравих учебника по математика. Не ми пука, каза. Сяда или някой? Но до кой да сядам? То всички заети. Но казах ли, че не ми пука? Ами, днес реших да съм мил с вас. И няма да правим котони. Ще играем вън, ще имате свободен час. Защото аз съм малко работа, иначе нямаше да ви пущам така лесно. Как изглежда прическата? Как е? Челата, леко замъглени. Прическата е зле, веждите леко накривени. Добре, да се обръща. И така, ученици, подготвил съм, както винаги, контролни. Оф, винаги така правите, господине. Ще правите ли и ми хороши ли? Защо закъсня? Извинете, господине. Абе, няма извинете. Защо? Не чуваш ли, че звънят са би? Не можах да го чуя. А, като играеш не чу. Нямаш ли уши? Имам. Ама за топката търчиш като лут, нали? Но след 20 да търчиш. Няма, извинете. Стоиш там изправен до края на часа. И след това, след края на часовете ще имаш допълнителен. Само ти специално. И така, ученици. Днес госпожа Найденова по музика я няма. Отиде на музикална конференция и затова аз ще съм заместника по музика. И така, раз, два, три. Иляно! Моме! Иляно! Това беше от мен. Май 7 бяха, не? 6. Така, 6 вида учители. 6 вида учители не искам избори. Надявам се клипа да ви хареса. Ако е така, трябва да стигна до 25. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за други видеа. Чао! 3.25.